Здравейте хора, аз съм Ачо и днес ще си закупим един гараж. Те са на намаление. И така, сега само да го намерим. Къде точно е на мапа? I've said the play all the hardest rock from Jamaica. Да, ето че е доста близо до нас. Надявам се скоро да закупим и други коли. Ето го и това е гаража. Ето го, вътре е за 10 автомобила. Това беше от този клип, надявам се да ви е харесал. Довиждане.